Какво да очакваме от тая Балканиада, от българския отбор? Добре се представят. Еми като първи матч, да, защото знаете, във всеки турнир първите матчове са важни от гледна точка на притесненията, които съпътстват отборите. Аз мисля, че отборите с течение не само наши, и другите отбори ще претърпят промени. Ние може би ще изиграят по-добре, други не чак толкова. Надяваме се ние да сме в тая група, в която ще играем по-добре. Днеска имахме възможност да дадем възможност, т.е. на всички играчи да влезнат, за да видя горе-долу какво е моментното състояние, защото имаме малки проблеми, които ни съпътстваха тук преди 2-3 дена. За щастие всичко горе-долу е наред на 90%. Както казахте, в нашата група един от добрите отбори е отбора на Турция. Надявам се утре също да има един лек матч и да запазим сили за третия ден с отбора на Турция, да го изиграем както подобава, и след това да видим другата група как ще върват отборите, кой ще първи, кой ще втори и така. Но за сметки да не правим, важно се играе. Публиката тук очакваше да види Митко Матеев, той обаче не е в числото на тези 12, които са записани. Какви са причините? Шанс сега не може, защото има списъка, който е направен. Те знаят хората, които са близко до мен. Отдавна е направен. Поради тази причина, че имахме един лагер в Италия и исках един списък, в който списък попаднаха тези хора. Той ще бъде променен с времето, тъй като ще има още една Балканиада, той ще попадне в този списък, така че бъдете спокойни, ще играе. Ще го ви питам за този лагер в Италия, дали ви помогна за моментното състояние на отбора? Разбира се, там се работи по-малко, по-различен начин. Има от какво всеки човек, всеки треньор, всеки отбор има какво да учи, без значение от възрастта, има в предвид себе си. За отбора е ясно, те са млади, те първо има какво да учат, те първо ще се развиват. Надявам се част от тях да ги видим след години в по-големите мъжки гарнитури. И това е целта и на мен, и на отбора, повече от играчите да отидат на по-високо ниво.